В България алкохолът не е проблем. Алкохолът е традиция. Пие се не защото ти се пие, а защото така трябва. За здраве, за повод, за компания, за настроение, за да не си различен. Ако не пиеш, започват въпросите. Добре ли си? Болен ли си? Шофираш ли? Никой не пита защо пиеш. Това е ясно. Пие се. В България няма алкохолизъм. Има пиване. Сутрин една малка, че е студено. На обяд за апетит, вечер да се отпуснеш. Ако пиеш всеки ден, няма проблем. Стига да не лежиш по пейките. Проблемът започва чак когато някой каже, че има проблем. Тогава вече е прекалил. Най-абсурдното е, че всички знаят кой има проблем. Знаят в семейството, знаят приятелите, знаят колегите. Но никой не говори. Говорим за цените, за политиката, за футбола. Алкохолът е фон. Той не се обсъжда, той се приема. Ако не пиеш, ти си странният. Ако пиеш прекалено, ами такъв му е характерът. Идват празниците и това става още по-нормално. Ако не пиеш на Нова година, значи не уважаваш традицията. Ако кажеш стига, значи разваляш компанията. Ако някой прекали, айде празник е. В България празник без алкохол е подозрителен. Радостта трябва да е напоена, иначе не е истинска. Най-удобното е, че така никой не носи отговорност. Не е проблем, а обичай. Не е навик, а култура. И докато го наричаме традиция, няма нужда да се замисляме дали нещо не е сбъркано. Защото традициите не се поставят под въпрос. Те се повтарят. Това не е видео срещу пиенето. Това е видео за това как в България проблемите не са проблеми, докато не станат прекалено видими. А до тогава, на здраве! Ако искаш още такива български абсурди, абонирай се за канала. След празниците пак ще си говорим.